Георги Колев коментира, че работата на съда по делото не е забавена и определи делото за много сериозен проблем на държавата. В конкретния случай сме разгледали общо 40 дела, подадени дълни жалби срещу лицензите. 28 от тях са влезли в сила. Остават още 12, както разбирате. Не е толкова влезли в сила, в това число и минали през печелени състави, тъй като това производство не е само с троен. Не е само състроен, след това следва и впечатлен състав. Така че сами разбирате каква е ситуацията. Знам сериозността на проблема. Ако трябва лично, ще разгледам делото. Ще влезе и в състава. Така че това мисля, че е достатъчно. Министърът на правосъдието Христо Иванов се отнесе по сериозната тема с чувство за хумор. Виждате, Висшият съдебен съвет привиква министъра на правосъдието да му иска обяснение. Няма такова нещо по закон. Министър-председателя моли Народното събрание да пише писма до Висшият съдебен съвет. Да ви кажа чисто човешки, ако аз трябваше да се чуда как да се събереме поне част от тия 3 милиарда и половина, които ще налееме от тази банка и дано само с това да се ограничиме, сигурно и до Дядо Мраз да искам да пиша писма. Тъй, че министър-председателят е напълно ясно, че Висшият съдебен съвет нищо не може да каже на Върховния административен съд. Министърът допълни, че приема изказването на Борисов като опит да се заостри публичното внимание и това на институциите към факта, че има нужда от по-бързи действия.